Над 2000 души, сред които български и турски граждани, бяха евакуирани от Ливан с турски военен кораб. Десантният плавателен съд Байрактар е един от петте, отплавали от турското пристанище Мерсин, за да доставят хуманитарна помощ на пострадалите от военните действия на територията на страната. Пред спасителният кораб турският посланник в Ливан Али Бараш Улусой коментира, че агресията на Израел е засегнала сериозно Ливан и турските жители страната.